Как искате да изглежда кутията на компютъра? Имаме доста голям избор. Венге! Моля? Искам да е венге. Дървена кутия да се връзва с обстановката вкъщи. Не, не можеш толкова бавен. Здравейте, добре дошли в новия клип! Буквално откакто излезе новия клип на Света на банката, Инстаграм ми поудя в това дали ще правя видео на Света на банката и реакция на скетч, както знаете, аз обожавам да реагирам скетчове. Затова да! Днес вие гледате Иване, иди на лов за компютър на детето ти, което нямам никаква идея как изобщо как това изречение съществува. Но! Ако искате още такива, оставете един лайк и се абонирайте за канала, защото гоним 120K в YouTube. И така, нека видим какво ще ни предложи Света на банката, един от моите най-любими скетч артисти в България. Сега е момента да ти вземат апартамента! Буквално откак сме в карантина. Апартамент, пари, коли, жени, всичко, брат. Сега е момента да ти вземат апартамента! Истина е, това е. Сега е момента да ни вземат апартамента, брат. Оу, шит. Раз, два, три, апартамента дай си ти! 4, 5, 6, бездомен си от днес! От коя песен е взето това? В смисъл, я усетя в коментар, защото нямам никаква идея на коя песен това е пародия, мини песен, I guess. 2021 започва с 2021 взети апартамента от Казан Бет. Заложи и своя сега. Заложете си апартамента, напуснете жената и бъдете 4 пъти по-щастливи, защото сте си изпуснали възможността да си загубите апартамента 10-10, брат. Приятото идея, не си има заложени, наше ли? Нали? Абе, залай, брат, някакво губиш, не ти трябва. За какво ти апартамент? По-добре ходиш на квартира и да се чуеш къде живееш, кой си платиш найема. Тати, тати! Айде ми купиш геймърски компютър. Заложете апартамента, купете геймърски компютър на детето. Това е, брат. Георги, гейски компютър няма да ти взема. Геймърски, брат, не гейски, геймърски. Какво? Не, бе! Деца играят игри на него! Онова, което се цъка, брат, на онова, където децата си губят живота и стават антисоциални идиоти, като мен. Това. Геймърски! А, още по-лошо. Няма да ти взема, няма да стане твоята работа. Аре, де, нали ми кажа, че ако имам шестица за срока и ако ти... По какво? Шестица за срока? По какво е моя въпрос? Ще измия чорапите. Да си измиеш чорапите. Братле, ако баща ми казваш, че ми купи компютър, ако си измия чорапите, ще ходя да пера чорапи всеки ден, дори ще ходя да пера чорапите на съседа, брат. И ако си изчистя стаята, и ако ти измия колата, и ако... И ако му измие колата, и ако си изчисти стаята, изпере чорапите, лад, и ще ти се за срок, абе, то баща не иска ли малко повече, сколкото би трябвало да иска? Ще сваря ракията! И да свари ракията, това е те златно, бе! Ми... Казах, няма да стане твоята работа! Аре, плюс тук в Бургас намерих един компютърен магазин, дето... Това 100% е реклама на компютърен магазин, брат. От сега си залагам топките, това е реклама! Ако си го взем от там, ще ни изли много ефтино. Казва са... Но. Окей. Първи казах нищо. Иване! Айде, жената като каже тежката дума, нали? Това е или най-хубавото, или най-лошото, брат. Аз не знам за кое е по-добре. Вие си правете изводите, защото да. Един гаменски компютър за малко дете. Геймърски. И не съм малко дете. Ти не се обажда. Искате геймърски компютър, така ли? Ти що не му поправиш, но остава ще излагам тук пред хората, бе? Нали това ти казах? Тихо сега, няма се обаждаш. Това е всеки баща, който... Евър, брат. Просто всеки баща евър. Можем да ви предложим готова конфигурация или да ви сглобим компютър по ваш избор. Какво предпочитате? Ей, той черния си избрах и цената му настроива. Добре, но това е монитор. Да, ми харесва. Да, ама не е компютър. И как да не е? Нали на него се гледа? О, Боже мой, мили господи. Ааа, направо ме боли да го гледам това, братле. Да, вие гледате, но информацията, която виждате, идва от компютъра. От него, от компютъра долу, влиза в монитора. И даде, аз нали той казвам? Детенцето просто е веднъж. Просто, о, мага. Ама господине, в монитора няма компютър. И как да няма, като аз нали виждам интернета на него? Да. Но интернета, който виждате, идва от компютъра, който се намира в... 400 IQ обяснение, човек. Имам чувство, че старите хора просто трябва да, като станат примерно на 40-50, да им се даде един наръчник за младото поколение и как да разбират младото поколение, човек. Кутията. Сега, мен не ме интересува интернета, от кой доставчик идва. Аз искам компютър. Ето това е компютър, господине. Е, каква е разликата? Този по-бавен ли? По-бавен. Роустед! Тежък роуст. Не ме интересува, тост ли ми харесва, искам я и тост. И без това тост няма екран на него. Много е хубав, нали?
10 от 10. Перфектен е. Той нещо, дед ми го подари, не е никакъв компютър. Еми да, господин, аз ви казах, че не е компютър. Така, не ми се обяснявай, ами вземи да един истински компютър. Даже не знам защо съм тук. Да, човек, аз почнам да чуя защо реагирам на това видео, но! Нека да гледа ние, брат. Как така не знаеш защо си тука? Ясна, мен ли го купувам този компютър или? Айде сега, кажи кой си. Имам чувство, че е така, родителите нищо не разбират, ама така да се чувстваш зле за нещата, които разбираш и после си като се опиташ да ги поправиш, те просто те поправят обратно и се чудят защо не си ги поправил. Братле, толкова ли е трудно просто? Е така, взимаш един човек на 50 и да му обясниш нещо и да си на... Добре, сега може ли да ме разбереш? Не, не става, брат, просто не става, брат. Искаш? Ами, аз искам... Тихо сега, така девойче, давай по същество и да си ходим. Брат, направо ме боли. Добре, какво предпочитате? И аз предпочитам си пия ракията вкъщи, ме ви тук ме занимавате с глупости с нагиб. Друго си си пиеш ракията вкъщи, да не разбираш нищо от нещата за млади хора, да. Георги, прости. За компютъра питам, вие ли ще си избирате конфигурация? Аз, и аз ще избирам. Добре, тогава... Човек, не желая, никога не бих желал да съм на мястото на тази жена, честно. Тогава нека да започнем от някъде, каква кутия искате? Как така? Каква кутия? Ами, как искате да изглежда кутията на компютъра? Имаме доста голям избор. Венге! Моля? Искам да е венге. Дървена кутия да се връзва с обстановката вкъщи. Дървена кутия за компютър. Ами, точно дървени нямаме, за съжаление. Голям избор имате, значи. Добре, знаете ли поне какви параметри искате да има компютъра? Ами, да кажем... Най-много 1 метър да е, да се събира под бюрото. Не. Брат! 1 метър компютър се събира под бюрото, е това му трябва. Заеби, нали? RAM. Хард диск. Процесор, брат. Всичко. Заеби това цялото нещо. Просто да се събира под бюрото. Не, аз имах предвид какво, например, какво дъно искате... Дъното ли? Дъното трябва да е здраво. Едни дъщи си в мазята и без той дървени кутии нямат. Ще донеса какво трябва да подковем да стане здраво. Здраво дъно, да не, значи като има земетресение да не се клати. Е, затова му е дъното, нали? За какво ви е хубаво дъно електронно? Като може да вземете дървено да не се мърда при земетресение, брат? 10 от 10 лойка. Уф, баща ми... Георги, казал съм ти, дай ни се обаждаш, където ни ти е работа. И после, бъди, що ли ме поправи да не се излагам тук пред хората, а? Всеки баща, брат. Почти всеки баща. Моя готи, моя разбира, нали, поне. Господине, нека да говоря направо с сина ви за конфигурацията, става ли? За кого да говориш с него? Той не знае кой иска. Той ако знаеш кой иска, ще еш дой сам. Сам ли е дошъл? Той не знае кой иска. Той не е дошъл сам, защото няма пари. Obviously. Всичко знам. Айде всичко като знаеш, да ми кажеш коя е столицата на Копенхаген. Сега сигурно обаче кажеш, му казва да има шестица, ако иска да вземе компютър. Копенхаген е столица. Тук що брейн фарт на хиас. Ти много зле да знаеш. Не ме интересува, искаме ония компютър с много копчета. Не, не можеш да си толкова бавен. Явно може да си толкова бавен. Все пак имам устак. И аз имам устак. Това е клавиатура, не е компютър! А как бях ми в магазина, що ни каза? Казах! На кой си казал? Значи... Това момче, брат, аз не мога да повярвам. Пак съм аз. Очевидно няма да е кумшията. Седиш се, тоя мустак не се бърка. Да, виждам. Сега, той нещо дед малкият го избра, ще искаме да го върнем, защото не е никакъв компютър. Ма как така съм го избрал? Георги, казал съм ти да спреш да ме излагаш тук пред хората. Дай сега един истински компютър. Добре, предполагам, че ще използвате компютъра за игри, нали така? Какви игри ще играете на него? Лига, CSGO и GTA ще каже 100%, брат. Абе, детето иска... И Fortnite. Да играй там на уна си игра с газовети, бе. Какво? Аби, Георги, как се каже да си играе? Among Us. Among Us. И вечни... Подех. Не Among Us, а Among Us. Брат. Искам да играя, защото е тъпо. Искам да играя в Cyberpunk. Е, за Cyberpunk трябва доста хубава конфигурация, ако трябва да бъде честен. Добре, значи трябва да изберем хубаво видео. Не. Без видео ще. Ние видео вкъщи си имаме и никой не го ползва. Касетите на Jean-Claude Van Damme само сидят и прашасва. Не, бе, не такова видео. Казах без. Казвай сега какво друго ми трябва. Мозък. Ростед! Тежък рост, брат. Трябва ви хард диск. Космодиск ли? Космодиск си имаме вкъщи. За изправяне на гърба един космодиск, не хард диск. Какво ти е хард диск, братле? Може космодиск? Не космодиск, хард диск.
Компакт диск? Да, на Лили Иванова. Не. Това момче, обаче, изобщо не си поплюва. Господине, твърд диск. А, ей такъв искам да е, твърд. Да, твърд диск ще е. Нали трябва да изберем с какво пространство да разполага? Нека да има място, че стаята му, както и пръсната винаги, да може всичко да се събира вътре. Добре, искате ли направо аз да ви сформирам една конфигурация, за да нямаме в момента излишни... Да, искам. Сформирай ми, който ще ми сформираш, аз през този време искам да ми опакуват и ония компютър там вътре, дете на масата. Ама баща ми, това не е компютър. Георги, сега, ти ли ще купуваш компютър или аз ще купувам компютър? Казах, то си искам вътре, дето е. Микроволнова на Samsung, брат. Не мога! Бате, Cyberpunk 100% тръгва на това. За какво ви е компютър, като мога да вземете микроволнова, брат? Георги, този компютър, що ни тръгва? Хюти, микроволнова! А като е микроволнова, тогава микроволновата, що ни тръгва? Детето просто рейджкуита, човек! Георги, значи писна ми да се занимавам с твоите глупости! Цял ден съм по улиците, ракийно време стана! И за ракията време имам, за компютър няма, за микроволнова също има. Бейте си стопли пържолата заедно с ракията. Бой се да тръгваме! Никъде не идвам с тебе! Георги! Не искам компютър! Георги, не ме разиграве, защото вече ми писна... Слушай, мол, този компютър дет ми го дари, Windows само е развален. Не тръгва. Шефе! Ясна пусто! Бате, аз бих напуснал на едно място, ако имах такива клиенти. Заклевам се! И аз бих напуснал! Много ме кефи музичката ти, нече, брат. Искаме ето с дамски. Добре. Приятели, благодаря ви, че изгледахте това видео. Хора, ако ви изкефи това видео, отидете да гледате и тяхното... Ако ви изкефи това видео, оставете един лайк, абонирайте за канала и ако желаете да гледате техния скетч без моето бръщолевене, просто го потърсете в линка, описанието го има. И да, Света на банката винаги ме забавляват, когато излезе нов клип. Благодаря, че ме посетихте, че имат ново видео, тъй като явно от телефона ми не иска да показва сабскрайбовете, както и на вас не ви показва, когато имам ново видео, защото YouTube е щупен, брат. Anyway, ако желаете още такива видеа, абонирайте се за канала, оставете един лайк и ще се видим в следващото видео утре, I guess, нещо такова, брат. Айде!